Дълго време мечтаях да работя за каузите на УНИЦЕФ и позицията в екипа Шампиони за децата се появи в правилния момент, когато можех да отдам времето си за мисията на организацията. Мотивират ме хората, както младежите в екипа Шампиони за децата, така и благодетелите, които срещаме всеки ден. Вярвам, че всички ние сме обединени от общи ценности, от каузата да работим за един по-добър свят за всяко дете. А какво по-хубаво от това? Започнах работа първо като шампион за децата и скоро след това станах координатор на екипа. И на двете позиции научих, че с постоянство мога да постигам големи резултати. Научих се да бъда смела и да вървя винаги напред. Има смисъл. Благодарение на нашата работа и благодетелите на УНИЦЕФ променяме живота на децата в България към по-добро. Даваме им шанс за по-добро детство, образование, закрила и подкрепа. Бъди герой в екипа Шампиони за децата на УНИЦЕФ.